Диди, ти научи 4 числа! 2000? Какво 2000 бе? 27016. 27016. Ай, влизай. Дай Боже ме спалня като човек. Зомби съм, стига бе. Зомбитата уин. Ето го, кот се маца влиза в играта. На мене нещо ми е бъгната графиката на Counter-Strike, както виждате, не знам, то бъг съм го имал и друг път. Не знам защо ми се получи, аз изобщо даже не съм го правил. Виж, аз съм при тебе долу. Я, ти си някаква жена, курва. Я, ела. Ето го. Има си всичко като другите бейсбилдери, апгрейд има, побежи. Добре, ама защо като се доближи преди малко до мене, FPS-то ми спадна адски много? Така, като се доближаваш до мене и... Ето вижте, че може да се строи. Да, значи, отстрани, понеже ми е доста ярко, не знам, някакъв бъг става с графиката от резолюцията, не знам точно. Преди го правих, но сега съм забравил как да е. Има различни видове, такива. Купчета, те черните не могат да се... Не могат да се използват, те жълтите не знам какво правят, има едни сини, които са адски бавни и тия там червените, които горят. Ама също така горят човека, така че... Ето сините са много бавни, виж как мърдам. Ти защо не се движи? Отстрани може да си изберете зомби клас, има класик, биг, който има повече кръв, фаст, който по-бърз. Покажи там за апгрейда. Да, като напишете, ето така, опа. Апгрейд пишете. Добре, на мене там ми е FPS-то и не виждам нищо. Какво пиша? Ето го. Апгрейд има Health, има Regeneration, Speed, Gravity и Invisibility. Зомбитата и хората са отделни апгрейди и каквото имате на зомбито, то не се зачита за човека. Като напишете Unlock, там ви се показва дето да си избирате как... Умире бе! Не! Човек, ти колко красив е! 12. Не, ще умра! Добре, не знам защо, но FPS-то ми спада адски резко, като се доближа до теб. Ние преди направихме една-две игри да го тестваме. Имам вече... Не! Моля ти се спри! Да те убия! Колко кръв си? Не. Добре. На 600 кръв. Колко точки ти даде? Не знам точно. Ето така, като напишете Unlock и ви се показва какво може да си закупите като оръжия. Аз в момента имам 14. АК-47 е доста ефтино, то е 20 кредита. МК-та или М4А1 е 50 кредита. Отзаре вече тежка такива са по повече. Най-скъпото е 200, мисля, че тежката струваше 200. Не съм сигурен. Добре, сега виждате балън пък какво зомби е някакво... Ако не знаете как се строи, ще добавяме в дискрипцията. Да, командите. Пише се grab... Grab или grab E или F bind плюс of grab. Не знам. Ще го има в описанието, просто не съм много сигурен. Беше bind... Bind е плюс grab. Ама може да не може с друго копче да си го направите. Да, ама това... Ето виждате колко е бавно, ама адски бавно се движите на синьото. То е само едно е синьото, нали? Да. Аз си сложа... Сега ти знаеш как ми изглеждаш, бе? Как? Стой, погледни ме. Не, от някакъв анимационен герой. Някакъв жълт с голем нос. Не се сещам. Да, сещам се. Нормално, той мод пак... Като Смърф си. Смърф. Знаеш какъв си смешен, бе, бай? Правилата в сървъра са много прости и забранено е да си правите бункери. Сега ще видите какво е бункери, или ако не знаете. Също така, друго правило, аз си сложа парола, за да не ми играете с ника. Така. Също така е забранено ери да се прави. Това е едно и също. Ери, бункер е едно и също, само че ери е във въздуха, бункер е на земята. Да. Ето така, в момента съм Air. И виждате какво ми е бъгнато, виждате какви големи патрони имам. Ела да те убия, бе. Ето сега се мога да достигне, значи Air.
Ама ако имаш всички апгрейти на макс, ще ме достигаш без проблеми. Да, то по принцип също може да се... Това е Да се единия вид... достигнем, правим такова стълбичка нагоре и готово. Това е единия вид граната, която замразява, другия, която гори... Ти какво зомби си? Не знам, май съм такъв... Той дето е много кръв, как беше? Танк. Да. Виждате, нямам проблеми с него, той не може да ме достигне, защото е дебелото зомби. И тъпото е, че ми е с лява ръка, като е така бъгнатото и това е много гадно. Аз с лява ръка съм доста зле. И преди така ми е било и затова съм малко по-добре в момента. Не знам каква е разликата с коя ръка да си иде, ама... Умрях. О, ето те! За малко да ме убиеше. И добре, значи това беше всичко от този клип. Надявам се да влизат повече хора и да се забавляват. IP-то, както казах, е